това е GM730. LG казва, че това ще бъде първият телефон с Windows Mobile 6.5, новата операционна система на Microsoft. Той ще използва S-Class User интерфейсът върху операционна система, така че го персонализира да прилича на арената. Тук имаме демо бройка на MWC2009. Няма пълна функционалност, някъде показва интерфейсът върху Windows Mobile. Той определено изглежда приятно, но ние искаме да видим финалната бройка, за да видим как ще бъде интегриран, дали няма да бъде кръпка или ще бъде, се усеща като едно цялостно устройство. Очаквайте нашето ревю по-късно през годината, когато този телефон излезе на пазара.